Добър вечер, младежи. Както знаете, днес ще говорим за прошката. Прошката преди дар. Какво подразбирате по думите прошка преди дар? Това е много въпрос. Трябва да се покажеш искрено с молитва, да се обърнеш към Исус Христос. А верно някой? Не. Добре. Искам да ви разкажа една история, която може да намерим в Матей, 18 глава, 24 стих. Там се разказва за един господар, който е разглеждал сметките си и е намерил, че един човек му дължи няколко хиляди диаманта. И след като го повика, той нямаше с какво да му плати. И господаря му предложил да продаде него, семейството му, нали, дъщеря му, каквото имал там, и всичко стана. След като той е паднал да се помоли да му простят дълговете, човека, знаете ли какво е направил? Много пъти са я разказвали в църквата, мисля, че сте я запомнили. Някой от вас може дори да е прочел. Някой знае ли какво е направил господари? Съжали го. Значи знаете историята, няма нужда да я чета. Ако някой се записва, може да се запише. Марк 18 от 24 нагоре. Нали, разказах ви, след като този човек е излязъл навън, той е срещнал един човек, който му дължеше 10 пеняза. Така се спомням. Да, точно така. 10 пеняза. След като той го е видял, той го хвана и започна да го души. Този човек нямаше как да му върне тези пари, защото той е няма. Започна да му се моли, да му прости, но знаете ли какво той е направил? Той не го е направил, той не му е простил, както са простили на него. Ето тази голяма грешка, която много пъти ние, т.е. която тази грешка я правим едно постоянно, когато един човек не се извини, ние не го приемаме. И така нататък. Този човек не прие извинението, не прие, че този човек ще му плати в бъдеще, но той, знаете ли какво направи? Той го затвори в една от килиите си и докато не изплати дълга си, нямаше да излезе оттам. След като господарят е разбрал това за този случай, го повика при себе си и му се развика, разневи му се. Защото той се почувства наскърбен. Защото както той му прости, така би трябвало и той да прости. Той трябваше да си вземе поука от това, което му се случи на него. Но той въпреки това не го направи. След като господаря го повикал и разговаряха, между тях се прове един разговор, който може да си го прочетете. След като разговаряха и господарят му казваше едни неща, които той не трябваше да направи, но ги направил, той го затвори, както той постъпи с човека, докато не сплати дълга си. Сега разбрахте ли какво исках да ви кажа? Разбрахте ли историята, която много пъти я разказваха, но ние не можахме да си вземем поука, но сега Бог ни е дал тази възможност да се подготвим за това и мисля, че всеки от вас днес ще бъде насърчен така. Разбрахте ли какво означава прошката? Как когато се молим на Бога, казвайки: прости ни Господи, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Как може да кажем това, което не го прави? По този начин можем. Но тази вечер, младежи, ви насърчавам, ако вие имате нещо против някой човек или знаете, че той има нещо против вас, просто го изпреварете, отидете им и се помирете, вземете си прошка един друг. Амин? Амин. Покаянието е семето, прошката е плодът. Няма никаква полза от семето ни принася плод. И какво? Покаяние, молитва, хваление, проповядване и още много други неща. Няма никаква полза
Няма никаква стойност без прошката. Амин. Всеки човек в живота си се нуждае от прошка. И всеки от нас от своя страна стои пред избор да прости или не. Да простим, това е да изберем живота или смъртта. Да простим, това е да победим гордостта си. Да простим, това е да дадем възможност на човек да се повдигне. Да простим, това е да признаем, че и ние също не сме идеални. Да простим, това е да дадем възможност да се променят нещата. Именно едно от нещата, когато човек прости, е точно това. Той променя нещата, той променя фактите, той променя отношението си с човека, когато си простят един друг. Да простим, това означава да спрем, да спасим и да помилваме. Да простим, това е за да затворим вратата на болки, страдания и разрушения. Да простим, това е възможността да възстановяваш предишно положение, когато с един човек се скарваш. Вие когато си вземете прошка един от друг, вие може да възстановите връзката си като приятели или като нещо по-друго. Да простим, това е да изберем пътя на физическото, душевното и духовното изцеляване. Да простим, това е да вземем решение, което не се основава на чувства. Вчера го казах в библейското училище и аз искам днес да ви давам същия въпрос. Да видя дали и мислите са ни същите, понеже то служим на един и същи Бог. Според вас, младежи, един човек, който не е новороден от духа, може ли да прости от цялото си сърце? Не. Друг на същото мнение ли? Да. Може да прости, така ли? Не. Точно така, когато човек не е новороден от духа, точно така го казва и в това, което съм записала. Когато човек не е новороден от духа, той може да прости само с чувствата си. А когато си новороден, ти прощаваш от цялото си сърце, защото ти вече си приел Исус Христос. Да простим, това е характера на самия Бог. Но откъде може да вземем сила да простим според вас? Тази сила я има единствено в Бог. Прошката е ключът на благословение. Халелуя! Амин! Си ли имам време да ви дам примери? Сито за един пример. Айде. Браво! Що ръкавис? Къде съм? Аха. Искам да дам един пример с мен и Вала. Няма да го чета, просто така ми дойде от вътре. Ако аз и Вала разговаряме и тя волно, не неволно, тя умишлено ме обиди по някакъв начин, без да съм и направила нищо. Обидеме с нещо и се тръгне по пътя. И аз в вечерта или когато имаме благослужения, отида на църква, седна да се моля или да хваля Бога. Според вас, младежи, благоугодно ли ще бъде на Бога? Не. Тази молитва и това хваление ще бъде ли наистина благоугодно? Няма, нали така? Но аз въпреки това, нищо, че не съм и направила нищо, ще отида, ще я изпреваря. За да може тя да осъзнае грешката си, за да може аз да й дам вдъхновението да се промени, да стане един друг човек. Но това е само пример. Амин, а в Каси Мандар, кой си наред? Ако нас ме наше. Или наше. Здравейте, младежи! Как се чувате? Чувствате? След повета на нашата сестра Естира. Как се чувствате? Аз се чувствам благословена. И аз се чувствам благословена.
така, ще започнем с един стих, който се намира в Изход 34:7. Който пази милостта за хиляди поклонения, прощава беззаконие, престъпление и грях. Но никой не обезвинява виновия, въздава беззаконието на бащите върху чадата си и върху внуците им до третото и четвъртото поколение. Амин. Сега ще разберем какво означава прошката. Когато слушаме нашата сестра Естира проповедта, в този час, тази минута, аз разбрах, че аз и тя бяхме в едно мнение какво означава прошката. Също и аз взех тази история, която ти я разказа, същата и моята. Но аз няма да разкажа така, както ти. Ще променя нещата. Прошката е извинение. Библията, гръцката дума праведен като прошка. Буквално означава оставям или освобождавам. Като някой освобождава друг от дълга му, както Бог освободи човека от дълга му и му прости. Исус използва тази притча. А знаете ли какво е притча? Да. Какво е? Какво е притча? Пример, който дава Исус Христос. Точно. Нали знаем молитвата, която Бог ни научи? Знаем ли молитвата? Да. Добре. Ето Лука 11:4. И прости греховете ни, защото и ние сами прощаваме на всеки наш длъжник и не ни въвежда в изкушение, но избави на тукави. Още един стих. Матей 18:23-35. Това е историята, няма да я чета, като тя ви я разказа или да прочита. Как искаш. Как си искаш. Ако искаш, ще я прочети, ще отостане. Да, добре, аз ще я прочита. Затова небесното царство прилича на един цар, който поиска да прегледа сметките на слугите си. И когато започна да ги преглежда, докараха при него един, който му дължеше 10 000 таланта. Но понеже нямаше с какво да заплати, господарът му заповяда да продадат него, жена му и децата му всичко, което имаше и да се плати дългът. Затова слугата падна и се кланяше и казва, имай търпение към мен и ще платя всичко. И господарят на този слуга, понеже го желаеше, го пусна и му прости заема. Но този слуга, като влезе, намери един от служителите си, който му дължеше 100 динария. Хвана го и го душеше и каза, плати това, което ми дължиш. Затова служителят му падна и му се молеше, като каза, има търпение към мен и ще платя. Както той се кланяше на Бог. Но той не искаше, а отиде и го хвърли в тъмницата, докато изплати дълга. А служителите му, като видяха станалото, твърде много се наскърбиха. Дадоха и казваха на господаря си всичко, което беше станало. Тогава господарят го повика и му каза, зли слуго, аз ти простих, целия онзи дълг, понеже ми се промили. Не трябваше ли и ти да се смилиш над него и да му простиш и ти? Господарът му се разгневи и го предаде. Докато изплати целия си дълг, го фърли и той в тъмницата. Така и моят небесен отец ще постъпи с вас, ако не простите от сърце на всеки свой брат и своя сестра. Това беше историята, която е дал Господ пример. Бог не прощава на хората, които умишлено
и безразлично вършат грях и отказват да проценят или появят вината си, да приемат и да поискат прошка от онзи, който са наранили или наскърбили. Така. И това сега е въпрос към всички. Разбрахте ли какво е прошката? Да прощаваш как да Амин. Еми, това беше от мен. Кратко беше. Бог да ви благослови. Да бъде с вас. Кратко, ама сладко. Да. Това беше. Трети номер. Кой си трет? Трети кой? Стирана са, но си на 28. Трети? Трети номер. Исак е трети номер. Исак. Владис. Четвърти. Владис. Аре, Владик, на ока, керабо и Ковско. Добър вечер, казвам на всички. Как се чувствате? Добре, супер. Добре. Радвам се за вас. Има ли будни тук? Да. Абе, слава на Господи. Темата ни е, както знаете, прошка преди дара. Така. Прошка. Според вас, какво означава прошка? Какво мислите? Да простиш на някого, който те е наранил. Дори той да е виновен, ти пак да му простиш. Добре. Друг? Също. Добре. Така. Прошка. Аз тук се приготвих. Искам да ви кажа тази. Вече малко съм претеснен. Спокойно, Влади. Първи път не се претеска. Добре. Така. Когато иска един човек да приеме Исус Христос вътре в себе си, той какво прави всъщност?